И така, един малък тур. Тук е входната врата, т.е. зад гърба ми. Това е салона или хола. Още нищо не е подредено, само временно. Чувате шумящия булевард. И така, вървим по коридора. Тук има килерче. Това е, аз не знам, отворена стая с голяма капандура. Тук е кухнята, където Филип учи. Нали? Сега подреждам там и оправям шкафовете. Още пак нищо не е готово, да кажем. И тук е Филипа. Добре, после с тебе пак. Връщаме се в отворената стая, за да отидем в спалнята, която е супер разхвърлена. Гардеробче. Баня. Хоп, тук се пикаеш и гледаш на улицата. Какво забравихме? Само стаята на Филип. Вижте пода какъв е хубав. Лъснат. Et voilà la chambre de Philippe. Гардеробче, съндъче и въобще това е. И тук пак е входната врата. Това беше.